Sì. Ciao. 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 Много високо ти е кръкъл на бъдите, но тъпи по-ниско, бе! Тъпи по-ниско! Тъпи по-ниско! И сни се и стъпи по-ниско, братле! Това е много неудобно! Трапай! Трапай! Да! Браво! Аз да минах заради корена. О, боже! Фанали корена! О, се брой, пак! Четка и така! Ааа, не!